Ще правим ли лостови сега? Да. Хубава на лостови. Здравейте, аз съм Здравко и ще бягам 21 км и съм екстра на дъха и ще ги скъсаме. И ще правим скок с клик 15 минути. Преди даже не си сменям вече позата. Той средния пак е отгоре и някъде отзаде. Аз просто си се... Я замислю за това ще изглежда, ако седнах и чакам той да ме настигат. Тази сцена трябва да се движи, аз затова съм тук да ги дигам. Цена за леп. Той така е вървял, брат, цял живот. Това е живот. Значи, който не е идвал на тренировка на мен във Варна, изпуска супер много. Нещата са много комплексни. Не е просто движение и тренировка, ами има супер много неща. Срещаш се с хора, с които може да започнеш бизнес дори. Приятели, братя, тренирате заедно и се подкрепяте. Ако имаш нужда от отбор, на който да разчиташ, мен във Варна е място, къде трябва да дойдеш.